Сега продължаваме коментарите в студиото с анализаторите Слави Василев, доцент Георги Лозанов и Румяна Коларова, която имаме на жива връзка. Здравейте на всички. Здравейте. Сега, здравейте. Доцент Лозанов, дайте да започнем от вас. Изглежда, че е почти ясно, третия мандат отива в канала, няма да има правителство. Разбира се, ако някой от вас има различно мнение, ще си го каже. Кажете ми обаче първо, какво си мислите, когато виждате, че разговор за кабинет с трети мандат по този начин се водят пред медиите? Мисля си, че цялото нещо прилича на игра на политика, не на политика. Сега самата политика е игра, а това е игра на политика, игра на играта. Едно времето имаше по времето на Людмила Жичкова детски парламент. Деца си играеха на депутати, спряха изказвания, договарят се нещо и така нататък. Всичко това няма никаква финална перспектива. И заради това много силно обезценява и без това обезцененото политическо говорене, защото е очевидно, че просто е въртене, така да се каже, на празно шум в публичните канали се вдига без резултат. Големият проблем на българската политика в последно време е, че не може да даде продукт. И това да правиш политика без да даваш резултат и въпреки това да стоиш като политик, да имаш нещо да заявяваш, казваш така, това почва да стои вече като гротеска. И това е трети мандат и обсъждането му е завършена гротеска, не случайно вътре участват крайна сметка сценаристи на сатирично шоу. И те го докараха фактически до сатирично шоу, до сатира на политиката, а не до политика. Не особено смешно, господин Василев. Вижте, политическата система очевидно е под много сериозно напрежение. Напрежение, както казва доцент Лозанов, съм съгласен с него, че те не произвеждат абсолютно нищо и оттам и стремежа да покажат по всякакъв начин, че те всъщност изпълняват отговорно техните вменените им от Конституцията отговорности. Затова и се провеждат така пред камера. Всички ние да видим как те поставят едни приоритети, които сигурно по същество са абсолютно благородни. Всеки би се съгласил с тях. И това, което чух по отношение на енергетиката и по отношение на образованието и по отношение на здравеопазването. Ама какво от това? Ние много давна ги знаем тези неща. Въпросът не е в това какво да направим, а как и по какъв начин да се съюзят тези политически лица, които трудно биха намирали основания пред избирателите да действат заедно. И в този ред на мисли проблемът не е по същество какви да са политиките, а проблемът е вече системен. Тази политическа система, тази парламентарна форма на управление, които изискват коалиционна култура и които изискват възможността политическите играчи да могат заедно да създават мостове, а не да ги гурат, не работи в България. Тя не може да сработи, очевидно. И казвам го, защото очевидно сме пред прага на поредни предсрочни парламентарни избори и отново въпросите, които ние ще си задаваме, анализатори, вие журналисти и според мен всички граждани, особено тези, които две трети не гласуват, е за какво ходим на избори. И отговор на този въпрос очевидно продължава да седи така като основна тема. Госпожо Коларова, старт на предизборната кампания ли е провеждане на преговори за кабинет пред камерите на медиите? Сега първо искам да подчертая, че това не са преговори за кабинет. А преговори за кабинет трудно могат да се водят публично. Това, което се прави публично, уточняване на стартови позиции. А тук тази функция и тази задача да уточнят стартови позиции, от които евентуално да се договарят кабинет. Има такъв народ, се опитват да изпълнят поне по две причини. Първата причина е, че безспорно е необходима промяна на стила на взаимодействие с партиите в парламента. И аз виждам опита за преговори с всички, именно за стъпка към смяна на сила на отношение между партиите. Сега това бих казала, че е неуспешен опит. А втората причина, поради която има такъв народ, се опитва да провеждат тези преговори. Вие знаете, много отдавна, от самото начало на възникване на Продължаваме промяната, има такъв народ и Продължаваме промяната се конкурират.
Според мен в тези преговори те ще се опитат да докажат и след това, разбира се, многократно да го повтарят пред медиите, че с тях преговарят повече хора и искат да преговарят повече хора, отколкото с продължаваме промяната. А което не знам доколко ще им се случи. И със сигурност това е така една задача, която те са си поставили, защото има едно безспорно нещо. Всеки, който проведе неуспешни опити за формиране на кабинет, инкасира загуби. И в момента целта на Има такъв народ е да минимизират загубата, която така или иначе ще инкасират, като приключи неуспешно този опит за съставяне на кабинет. Те го правят, още веднъж да кажа, по два начина. Първо, като се опитват да сменят стила, и второ, като се опитват да докажат, че са така по-приемливи за останалите партии от, например, този конкурент за избиратели, тук искам да подчертая, в политическото пространство не виждам да има някаква конкуренция между Има такъв народ и продължаваме промяната, но по отношение на избирателите, те са в много остра борба, значи по отношение на избирателите, те се опитват да се представят като по-приемливи от продължаваме промяната. Това е задачата, която са си поставили с тези публични преговори. Дали ще постигнат, съмнявам се, но това е. Сега не знам, през последните няколко седмици забелязвам една тенденция, в която част от политическите обекти, включително някои анализатори, се опитват да направят някакво разделение между продължаваме промяната и Демократична България. Именно Има такъв народ. В студиото на твоя ден, преди около две седмици, Станислав Балабанов каза, че предпочитат Демократична България като свой партньор евентуален, обяви, че те имат повече експерти, повече така политическа тежест, отколкото продължаваме промяната. Чух се такива гласове от близки до ГЕРБ експерти. Възможно ли е да се търси раздяла на тая центристка коалиция и може ли това да доведе до нещо след евентуални нови? Търси се раздяла, разбира се, но не отвътре, а отвън. Въобще ППДБ са коалиция, която беше подложена и продължава да е подложена на много силен натиск от всички страни. Като започнем от президента, който ги нарече шарлатани, нещо абсолютно невъзможно от гледна точка на каквато институционална президентска позиция, такъв тип нападателни, конкретни партийни оценки и така нататък. Минаме през цялото дискредитиране заради това, че те направиха сглобка с собствените си опоненти и тези опоненти се възползваха от тази сглобка, за да продължат да ги дискредитират. Те самите направиха поредица от грешки и така нататък. И след това, разбира се, има и такъв народ и кой ли не. Всички са срещу това. И една от формите, по която така да се каже, десницата може да бъде вече съвсем маргинализирана и да бъде разпадната на две, да тръгне един процес на отлюстване, който е характерен за да се намалява влиянието на демократичната десница в България. Предишни години сме го виждали. Има такъв натиск върху тях. Не вярвам да се подадат на това. А и защото, вижте, тук сега се говори, Има такъв народ, нещо се уговарят, може и в следващия парламент това да има по-различно значение. Но в момента има две сили в парламента основно. Едната е ГЕРБ, които имаха дълго управление, един модел на управление, и другата демократична десница в формата на ППДБ, които искат да променят този модел. И сега те минават през най-лични перипетии. Срещу, заедно с тях и така. Всички твърдят, че искат да променят модела ГЕР. Искат да променят модела ГЕР. Не, те се явиха, така да се каже, с това даже го носят в името си, част от тях. Продължаваме промяната, тая промяна е в това. Не успяват обаче. Общо взето, модела ГЕРБ продължи да постепенно да се да си връща, така да се каже, собствената си стабилност и да настоява, че може да продължи с известна корекция по него да се управлява България. Като там имаше опит, разбира се, да придобие твърде много власт Делян Пеевски, който беше санкциониран защото това е, така да се каже, чужда власт, която той се опитваше да упражнява. И действително е така. Обаче, какво се случи? В следващия парламент, да, и въобще, а и в този, може действително ГЕРБ, СДС да имат, да са първа политическа сила и да
се връщат към собствения си модел, да връщат часовниците към 2019-та. Обаче вече без втора гражданска легитимност е много трудно да се създаде управление в България. А все още ще не вярвам и това да може да бъде променено. Гражданска легитимност в нашата политическа система носи ППДБ. Господин Василев, не е ли лесно защитима тезата за извеждането на Демократична България от коалиция с Продължаваме промяната, остана ляво-дясно? ГЕРБ, Демократична България определено вървят повече под, как да кажа, чисто идеологически, може би си паснат след толкова много избори. Решение някакво за кабинет, възможно ли е това след изборите? Вижте, идеологията в българската политика много отдавна е напуснала кораба и тя няма абсолютно никаква функция. Така че ГЕРБ и Продължаваме промяната могат идеологически в кавички да направят следващото правителство заедно и това въобще няма, не би учудило абсолютно никой. И тук само една реплика, нали, за да стане някакъв разговор в студиото, нали, когато доцент Лозанов казва, че Продължаваме промяната са възникнали като контрапункт на модела Борисов, но те са постоянно атакувани, нали, като една многострадална геновева в българската политика, то шарлатани да припомня е всъщност на значението на тая дума е да се представиш за такъв какъвто не си. Факта, че след като президента ги обоснова и ги нарече шарлатаните, направиха коалиция с Пеевски и Борисов, показва, че те са точно такива и че тяхното желание да борят модела ГЕРБ всъщност е една алабала с избирателите, за да могат да присъстват в Народното събрание. И от тук нататък той затова толкова много се разбърка българската политика, защото вече няма контрапункт на това, което беше така общ знаменател за борба срещу корупцията, защото контрапункта беше Радев с дигнати юмрук. Той им прехвърли щафетата на Продължаваме промяната и те изневериха на тази своя политическа така заявка за борба с корупцията, след като те се заюзиха с тези, които бяха лице на корупцията, именно Пеевски и Борисов. Така че, докато не се появи истински друг полюс, който да е в състояние да се бори с Борисов, не само с неговия модел, ние ще продължим да гледаме една и съща пошла политическа игра, която е втръснала на гражданите, може би на всички останали. Госпожо Коларова, превръща ли се след нови избори Демократична България отново в обект на ухажване от другите политически партии, имайки предвид смекчаването на тона към тях и от Има такъв народ, и от ГЕРБ, включително дори от Възраждане? Не, вижте, въобще цялата тази идея, че може да се раздели Продължаваме промяната от Демократична България, на този етап, според мен, е имагинерно. А сега, другото нещо, което обаче ми е много, така да го кажем, странно, упорството, първо да се каже, че Продължаваме промяната е борец срещу модел ГЕРБ и всички останали не са. Всъщност Има такъв народ. Възникнаха като партия, именно противопоставяйки се на модела ГЕРБ. Освен това, Продължаваме промяната не съществуваше като формация тогава, когато беше структуриран протеста срещу правителството на Бойко Борисов и на патриотите. И тук искам да подчертая, че в този протест участваше и Възраждане. Не знам защо се забравя. Разбира се, че участваше БСП. Разбира се, дори нали, така и ДПС се опитваше да се присламчи, но участваше и левицата в лицето на Майя Манолова и още също така протестиращо гражданско общество в лицето на много други, вече заправени като политици хора, публични фигури. Така че, нали, тук да се каже, че Продължаваме промяната е флагмана на борбата срещу модела ГЕРБ, за мен е присвояване на достоинство, което те със сигурност няма. Що се отнася до ситуацията такава, каквато е в момента, до момента, до който се привижда, и всъщност не съм сигурна дали това продължава да се привижда, премахването на модела ГЕРБ се привижда като изчезване на партията ГЕРБ. И това беше в началото. Нали? Задачата на всичките тези формации беше да изчезне ГЕРБ.
И това изчезване, може да се каже, че го следиме от началото на българския преход. Първо трябваше да изчезне БСП, след това трябваше да изчезне СДС, затова се появи НДСВ, след това наистина изчезне НДСВ, за да се появи ГЕРБ. И съответно тези момчета решиха, че тъй като се появят, ще изчезне и БСП, и НДСВ, и ГЕРБ, извинете, и ще настане, нали, новия спасител ще дойде. Тук виждам в студиото, че има, нали, хора, които или поне мисля, че Слави Василев именно това казва, очакването за новия спасител. Значи да дойде още някой, който да изчезне тези досегашните. Идва новия, той, нали, хората му се доверяват, всички досегашни, които са маскари, които са тотално компрометирани, изчезват. Сега за мен този сценарий не само, че не е реалистичен, той не е демократичен. И да се свързва модела ГЕРБ със съществуването на една партия, а просто също така не виждам основания за това. Господин... А така, че когато се каже да изчезне модела ГЕРБ, той трябва да изчезне както от партията ГЕРБ и, разбира се, останалите партии, които са съществували преди протестите, така и от самите партии на протеста. Добре, дайте да видим тук в студиото, какво смятате за тия нови проекти. Първо да влезем през господин Василев, защото репликата беше към него. Вижте, аз разбирам, че част от наблюдателите и коментаторите изпитват известна, така, известен, особени чувства по отношение на вероятността президента Радев да влезе в българската политика. Той е част това, от българската политика. Да влезе в, вие сте прав, но да влезе в битката за парламента, откъдето всъщност проистича изпълнителната власт. И тази хипотеза, тя не е нито недемократична, както казва професор Коларова, нито представлява някаква опасност за държавата. Напротив, това би уравновесило демократичния политически процес в държавата, защото единствения, който може да се противопостави на Борисов, не за да изчезне той, а за да може да има демократична битка между два полюса. Единственият полюс, който може да се противопостави на Борисов, е Радев. Всичко останало е по един или по друг начин пришито към него и към неговия костюм. И виждаме, че когато няма Борисов, няма алтернатива, няма кой да му удари в преносния смисъл едно круше, то ние вървим от избори в избори. Доцент Василев, дайте да завършим с вас. Възможно ли е появата на нов играч? Колко сериозен може да бъде той? Въобще, ролята на президента... Като колективен персонаж, доцент Василев, към мен се обръщате? Доцент Розанов, извинявайте. Много хора станахте. Вие станахте ли доцент? Не съм, не. Не, добре. Значи аз оставам... Дай, вижте, хубаво. Има възможност, за да не казвам риск, от появата на нов играч в около президента самия той. Но, както господин Василев каза, има една страна, много важен, един приоритет, борба с корупцията. Сега, кой как го изпълнява, това е дълъг разговор, много пъти сме го води. Но има и втори много важен приоритет, който гарантира демократичността в държавата, прекъсването на руското влияние. Това е съвсем ясно. И под руско влияние разбирам влиянието на автократски режими, като този в Кремъл, които, впрочем, нарастват по политическата карта на света силно, но и които са срещу либералната демокрация, а то друга демокрация всъщност тази няма. И това е една битка между демокрацията и диктатурата. И затова е много важно тази втора ос. Добре, когато ще се появи този субект на президента, аз приемам, че може би ще бъде действително партия, която ще се бори срещу корупцията на ниво моделно управление. Но никак не съм сигурен, че тази партия ще бъде в подкрепа на нашата принадлежност към демократичния и свободния свят, който се разбира като нещо алтернативно на автократски модели, какъвто има в Кремъл в момента. И в тази битка отново срещу тази нова партия ще е пак ППДБ. А пък ГЕРБ ще си търсят място по тази ос. Много бърз отговор от вас. Много съжалявам, че отговорът трябва да бъде бърз, защото ще е прекалено интересен разговор за доцент Лозанов, но няма такава опасност България да излезе от руслото на демократичните режими. Това е опорка, която се ползва и се третира, за да се внесе страх, че ако едва ли не са ППДБ, ние ще отидеме в ръцете на Путин. Това е дълъг, твърде дълъг разговор. Интересна темата. Може би ще продължим. Госпожо Коларова, завършваме с вас. Моля ви с някои изречения. Може би сега и аз трябва да се наместя. И да ме включите. Давайте. Да, хубаво.
Значи, първо искам да кажа, че поява на нова партия не е недемократично. Търсенето на спасител и идеята, че трябва да изчезне една съществуваща партия, за да видите ли да победи демократията, това е недемократичното. И нямам нищо против да се появи президентски проект. Става дума президента да не се превижда като спасител, който, видите ли, ще наложи някаква нов модел в България и не знам какво също. Това е всъщност, което в този случай е имагинерното и това, което е антидемократичното. А от тук нататък е пределно ясно, че който иска да управлява България, ще трябва да управлява в коалиция, а не да търси изчезване на съществуващите политически субекти. Добре. Много ясно беше казано в вторият разговор с Има такъв народ, че Има такъв народ предлагат приоритети, с които са съгласни всички партии в България. И тези, които са в парламента, и тези, които са извън парламента. Добре, това много ви благодаря. Трябва да приключвам. Би следвал да се управлява България. Много ви благодаря. Слави Василев, Румяна Колара, доцент Георги Лозанов ни бяха на гости. Опитахме се да препогледнем напред в бъдещето. Каква ще бъде политическата обстановка? Май не успяхме, но никой в България като че ли не успя да отговори на този въпрос към момента. Едно изглежда сигурно, правителство с третия мандат. Едва ли ще има реклама.